За пръв път той посочи и представител на държавните институции посочиха конкретни данни по отношение на конкретните документи, които са използвани от въпросното лице, за да удостовери своя български произход. И за пръв път чухме кои документи са, е установено, че те са неистински, с невярно съдържание. А според вас тази ножица между посочването на документите и установяването не е ли по-разточена във времето, отколкото би било редно, или това е някаква такава дупка в законодателството? И двете, тъй като за първи път това е установено след като е подадена молба за българско гражданство, очевидно това лице. Съветът по българско гражданство е установил някакви съмнения. Дал е въпросите документи в Националния институт по криминалистика те да бъдат проверени. Когато те са били проверени и установено, че са наистински, тогава вече чак е уведомена дирекция миграция, както каза и нейният директор, и те съответно са реагирали, като са отнели правото на прибиване. Това отнема доста време и показва очевидно несъвършено комуникиране между институциите. Кога му отнето това право на пребиваване? След като Атанас Атанасов оповести или... Датата беше посочена 13 февруари тази година. Значи след? Да. Добре, и какъв е този списък, с който вие разполагате? Какво има в него? Миналото заседание беше представен списък на всички членове на комисията. В него има 3300 заявители, по чието преписки дирекция Българско гражданство има съмнение, че са представени истински документи. Тук нека да посочим, че 97% от подаваните му виза българско гражданство са на основание български произход, което говори, че тези 3300 преписки има подобни или идентични съмнения за фалшиви или истински документи по отношение на произхода, и те са предадени съответно към Националния институт по криминалистика, а тъй като в тях има хора, които са снабдили с наречената временна закрила, ние ще представим този списък по отношение конкретно на украинските граждани на Държавната агенция за бежанците, за да видим дали всъщност получаването на временна закрила не е било само единствено за да се подаде молба за българско гражданство, или по-точно да се избегне резервацията и корупцията при резервацията на час, тъй като тези, които имат временна закрила, тук е тънкият момент, те не трябва да си резервират час за подаване на документи тук на място в България. И това, което ни съмнява, че правят доста голяма част от заявителите, идва в България, снабдява се с документ за временна закрила, на другия ден подава молби за българско гражданство и си отива в чужбина, т.е. този документ не бива използван по предназначение. А тези 3300 лица, те са от тази посредническа схема на самия Глеб Мишин, или това са общо сигналите, които... Общо сигнали, така беше обяснено от директора на дирекция българско гражданство и от ресорния заместник министър, че като цяло единственото, което общо между всички тях, е, че документите касаят български произход. Това общо, което ги свързва тези преписки.